И добре хора, пак се връщаме на FNAF 4. Вече е доста по-различен с 0.15.1. Вижте, вече съм я подобрил стаята. Сетих се за по-друг вид вентилатор. Също и една лампа. До някъде вече е станало по-добре. И повече неща сложих. И вижте, дори вече украсих гардероба. Тук са обувките, тук са облеклата. Ето, тук вече съм го направил по-добре. За Spring Bonnie мини играта. Ето вижте. Само остава да сложа един хикс. Не хикс, а ще използвам тези вратички. Вече направих и стаята на потрошената Мангле в мини играта, която я играете и с детето на Five Nights at Freddy's 4. Почти си е пак същото, ама някак много по-хубава. Вече и тук направих отворено място. Използвах новите видове стрели с поизани като украси за парти. Тук има един син диван, дистанционно, телевизор и също и масичка. Вижте как се прави от... Доста лесно се прави все пак. От паяжи на малка вълна и също и от кактуси в сакси. Ако искате, може още да го подобрявам. Вече край с тунелите. Вече реших, че ако някой иска да играе в Фреди, трябва да се качи и от тук да слага глави. После, щом се наредят 3, да идва и да убива. Мятам, че вече е станало доста по-добре. Използвах уидър и съм без монстр. Вау! Не знаеш, че спаунерът на мобове е по-малък от обикновен блок. Но за всеки случай ще го проверя, защото може да става само при тези... Не, при блокове става. Можете да излъжете някой, че сте на креатив, ако има само тук спаунери. И ето го часовника. Почти си е същото. В 0.15.1 все още няма цветни стъкла, но има поне коне, най-различни видове коне, въже. И вече може да се влиза в казаните. Само да намеря мястото. Ето, влязохме. Тях могат да влизат айтами. Искам да проверя едно нещо, докато още играя Майнкрафт и докато имам още свободно място с дропър, така, чест и вода. Интересно ми е, ако оставяте и чест, отстрани му сложа хопър, отгоре казан и сложа вътре вода, дали ще влезем тук в честа? Не. Но яко хвърля стрели вътре, дали ще влязат в хопъра. Знам, че стават пристойно слабовете.
по-скоро при слабовете. Да, става. И добре, за това ще е целият видеоклип и как само да ви го покажа. И също и някои от някои неща за идеи за украса. Как си спомняте. Доста е голямо все пак. Аз ще приключвам с видеоклипа. Харесайте, споделете и изразете в коментарите какво мислите и довиждане. Извинявайте, че е толкова кратък видеоклипа.